члема. Аз и ти търсим хубави моменти. Ние сме от свежите студенти. Знаем как да се го направим сладко, татко, диджей. Аз и ти търсим хубави моменти. Ние сме от свежите студенти. Знаем как да се го направим сладко, татко, диджей. Как се диджей, аре, пускай бита. Аре, китаристът да се настрои. В тази песен много странно влизам, но не защото съм изпаднал в криза. Материала даже важен, даже диван. Виждам, че успешно си семплирал, явно крал и песен моделирал. And we will hide it.